Той е новия носител на наградата за активна творческа дейност, която сега ще обяви Цвети Радева, продуцент в направление музика на програма Хоризонт. Това е ценно, че слушателите на Алеко и Вивача са оценили един такъв български музикант, който умело жонглира с музикалните направления и стилове и ги смесва в една нова световна музика, която обаче винаги ще познаете, че идва от България, независимо дали е в ритъм 7-8 или не. Това е Васил Белешков. Капитан Бекко Войвода и Гайдария Дафотен.